Днес ще отговорим на най-задаваните от вас въпроси. Да, ето това е моята рокля. Отваряме. Та мислим за домашни любимец. Една нутрия си харесахме, както и лъва Славчо малко по-надолу. Понеже не сме много гостоприемни, сме го оставили отпред да стои. Се надяваме около Коледа вече да можем да ви покажем новия ни апартамент. Тата има въпрос към теб. Не се ли изморявате да качвате видеа и да спазвате графика? Изморяваш? Всяка седмица по две видеа. Изморяваш ли се, тата? Да. Ерика се изморява, това е вярно. Ние също от време на време се изморяваме, смисъл, като всяка една друга работа, която се опитваш да вършиш максимално съвестно. Има моменти, в които се изморяваме, да, но пък се умяваме в тези моменти, когато усетим, че ни е дошло малко в повече, имаме нужда от почивка, да си дадем нужната почивка. Но и на почивка снимаме. Наваксваме с видеа. Да. В смисъл, намерили сме си перфектната среда, все пак вече повече от 5 години го правим и за качване два пъти седмично, всеки един път. Нямаме пропуснато видео. Сме намерили златната среда, която да е окей и за нас, и за вас. Не пропускаме, защото просто наистина то се вижда, обичаме това, което правим. И го приемаме сериозно. Приемаме сериозно, с любов го правим и то няма как да си кажеш, абе, айде няма да кача днеска видео. Не, аз искам да кача видео. А и наистина ние сме го приели като някакъв ангажимент, по някакъв начин към вас, да, защото вие си го очаквате това нещо и след като вие не давате толкова много и ние ви даваме на вас. Освен това ще ни съсипете, ако не качим. Да. Айде. Следващият въпрос е, кое предпочитаме? Ние да имаме гости или ние да бъдем гости? Отговорът е, че предпочитаме ние да имаме гости, затова днес сме си поканили един гост. Здравейте. Това е Валю. Той днес ни е на гости, обаче, понеже не сме много гостоприемни, сме го оставили отпред да стои и там да се приказваме така. През тераста, не, Валю? Приспаден съм малко. Даже Ерина му пускаме. Я викай на Валю. Кажи, Валю! Хриси, избрали си рокля за сватбата? Да, ето това е моята рокля. Отваряме. Кво е? Така ли ще си? Така ще съм. Като ме знаете, хвазвам нещо чудно, но не. Харесала съм си една-две рокли, даже вече съм ги пробвала и може би ще са те, но още не съм 100% сигурна, още не съм ги купила, но съвсем скоро се надявам да имам и финалната рокля. И изобщо не е вярно, че трябва да си купиш рокля половин година преди сватбата, за да имаш шанс да знаете бъдещи булки. Спокойно! Къде мислите да е мястото на сватбата? Както казахме, много искаме сватбата ни да бъде на морето и точно така и ще бъде. Сватбата ни ще бъде на морето, ние вече имаме място, както сме казвали, но няма да издаваме много повече на този етап. Ще ви разкажем повече след като живот и здраве се оженим. Смятаме ли да имаме второ дете или ще изчакаме? Отново най-задавания въпрос. Да, живот и здраве, ще се радваме да имаме още деца. На този етап сме се фокусирали върху Ерика и не си правим такива планове. Живот и здраве, като стане, ще разберете. Да, ти. Искаш ли си кака? Кака. Мислим ли за домашен любимец и какъв? Да, в момента оглеждаме. Всъщност, една нутрия си харесахме, както и лъва Славчо малко по-надолу. Надявам се да го видите и вие. Да, извън шегата, мислим за домашен любимец, но първо искаме да се нанесем в новия апартамент и тогава ще ходим да си изберем кученце от приют. Чували сте много истории за гаджетата на Ивайло и нито една за моите. Ами то това си има причина и тя е, че аз като цяло не съм имала много гаджета преди Ивайло. Или поне не някакви сериозни. И да, всъщност, а пък след него вече по-добре да не разказвам. Тоест не си била един леопард. Тигрица. Мислим ли да направим Twin Telepathy Challenge с Ерика? Гледайте видеото следващия вторник, защото ще е нещо подобно, но според мен още по-яко.
Ми кажи, мам, как прави пуяка? А как ръмжи лъва? Вау! А мечката как ръмжи? Мислили сме си да си правим еднакви татуировки и бих ли си татуирала датата за раждане или пък името на Ерика? Датата на раждане. Датата за раждане ли казвам? Къде се е зародила? Да, мислили сме си да си направим еднакви татуировки с Ивайло, даже сме си харесали какви, да кажем? Не. Добре. Ще изненада за 800 хиляди. Добре, е, може би. Иначе не харесвам татуировки с имена, в смисъл просто не е моето. И датата съм си мислила да, но не знам точно под каква форма. За сега сме харесали нещо, което е по-яко и е свързано с Ерика и ще си го направим и двамата. Много, ама постарах се. Така, ще има ли влогове по време на подготовката за сватбата? Може би по-скоро не, защото знаете, ние влогове не правим просто влогове. И най-вероятно няма да има. А и то не е нещо, което се случва в един ден, за да го влогна, нали? То си е процес, който отнема повече време. Днес малко, утре малко. Така че може би няма да има предварително видеа за сватбата, но планирам, ако живот и здраве сватбата стане успешна, нали, защото все пак трябва да видим дали преди да направя влог и видео с съвети ще се получи добре всичко, което сме организирали. Така че живот и здраве, като се оженим и като всичко е минало както се го представяме, смятам да направя едно видео за това как сме се подготвили, откъде какво сме взели, какви неща чисто организационно ви трябват за бързо подготвяне на една хубава сватба. Така че, да, това са плановете ни за сватбените видеа. Йей, пишете в коментарите, ако ви харесва тази идея и все пак кажете какво ви вълнува от подготовката за една сватба. А и между другото един бърз апдейт, понеже това видео го снимаме в рамките на 10 дни. Вече имам рокля. Много съм щастлива, много ми харесва, страхотна е. Много въпроси има за апартамента, кога ще се местим, докъде сме с ремонта, как вървят нещата. Затова сега ще те обединим един отговор. И отговорът е, още сме горе-долу далеч от нанасяне, но се надяваме около Коледа вече да можем да ви покажем новия ни апартамент, стаята на Ерика, нашата стая. В момента сме на ниво мебели. Тоест, в момента свързали сме се с мебелист, правят се проекти, сложили са се, вече има сложени врати, ел-инсталация, ВИК, всичко е готово. Общо взето вървим, но вървим бавно, защото премисляме всичко, занимаваме се, както виждате, с ужасно много други неща и не можем да се отдадем изцяло на този ремонт, но много се надяваме до Коледа просто да сме там и това да е нашия коледен подарък и да видите една сбъдната мечта, поредната сбъдната мечта в този канал. Тате, я кажи на хората, с какво най-много обичаш да си играеш? С какво си играеш ти, Ери? Да. Това са цветенца, да. Обич, с какво обича да си играеш? Ами, няма така едно нещо, с което да обича само... Не, не ги късай, мамо. Обичаме с което ги. Да обича само да си играе, но най-много се занимава с книжки. Сядай си на стола, Ери. Айде, сядай на този стол. Най-много се занимава и най-продължително с книжки, още от много маничка. Сяда и започва така да си разлиства страничките с едно пръща и така може минути да откара по 15 минути е стояла понякога така. И сега също най-често така... Опа! Оцели стола. Удари ли се малко? Дайх, да знаете, значи, че се ударих. Ето, седни сега на столчето. Но и сега най-дълго време на това отделя, сяда си и почва да се ги разлиства, да се ги гледка. Но сега ще се научим да не късаме цветята, а я само милвай цветята. Я само ги помилвай. Помилвай цветята, тате. Ама да ги искаш? Помилваш. Тя ги боли като ги късаш, мамо, и ще плачат. Искаш ли да ги помилваме? О, цветенца. Айде, помилвай ги. Браво! Трудно ли ви е да пътувате с малко дете и как се справяте с всички премеждия? Благодарим за хубавите думи след това. Всички премеждия може би се има предвид за пътуването с дете. Най-вероятно да. Защото... Ами, честно казано, не бихме казали, че ни е много трудно. Изобщо не ни е трудно. Ерика е... Ние сме си я научили някак топ си. Бебе. Да, тя си знае, че...
тя като е с нас, нищо друго не й трябва и е супер доволна. И реално затова нямаме особено големи проблеми. След Малдивите нищо не мога да ни оплаши. Значи вече ние системата много, е... От много високо тръгнахме. Да, при нас системата е... колко часа е пътя? 4. 4 само! Да. Ама прекачва нещо? Няма. Сериозно? Да. Нищо точно не е. Точно така. Ние, смисъл, ние като отидахме, тя беше на една годинка, ние летяхме... 3 полета в посока, 12-13 часа и какво ли не, нали, само полетите. И след това, всяко друго пътуване ни е като нищо работа. Е, тук за малко. Да си хвана метрото да отида до Овча купел, нали? То да. Е... Но Ерика е топ. Смисъл, наистина добре я научихме. Изобщо не се плашим от пътувания. Знаем, че да. Винаги има с какво да я занимаваме. Да. Тя е в добро настроение. Интересно е всичко около нея. Е, естествено, има случаи, в които не е чак толкова... Нали, има тегави моменти, като реве, като е крива, като... Нали, но той не като пътуваме ги има тия моменти. Ама то винаги ги има. Да, просто ние много-много не гледаме да не ги мислим предварително сега какво ще стане, сега как ще такова. Просто тръгваме и те нещата се случват и... И се наместваме винаги. Ай, тръгваме. Ай, тръгваме. А, може да им покажем сега едно видео такова. Имам как Ерика с нощите заспа тук в хамака. Ето го. Перфектното бебе, съвършеното бебе.